Айде сега да видим. Колко време ще стоиш на стойка? Айде, ме. Хм. На яребица неща. Стойка. Искам само на стойка. Дай! Хайде! Да намалим малко. Бе, яребица, сигурен съм. Ти на пъдъката толкова не мога да ти издържи на тебе. Дай! Хайде! Избегаха яребицата. Докато ги дебнеш. Сигурно трябва да се бутне кучето. Я да видим. Дай! Оп! Яребица! Сигурен бях. Сигурно има още. Дай. Търси. Търси.